Туристическото райониране на страната е залегнало в закона за туризма и според него район Родопи е един от девете, на които е разделена територията на България. Районът обхваща общо 27 общини от западните и източните Родопи, а Смолен е определен за негов център. Целта на обособяването на туристическия район е формирането на регионални туристически продукти и осъществяването на общи маркетинг и реклама. Много е важно да бъдат обединени усилията на всички общини, туристически сдружения, неправителствени организации, институции, всички, които работят в сферата на туризма, за създаването на регионални туристически продукти и за един реален маркетинг и реклама на всичко това, което се предлага от съответния туристически район. Туристически район Родопи е специализиран в предлагането на планински и селски туризъм, а това включва много и най-разнообразни дестинации, които се предлагат в различните сезони в планината, както и цялата палитра от ски, пешеходен, рекреативен, селски, балнеотуризъм и спа, приключенски и екотуризъм, културно-исторически и фестивален туризъм. Идеята е всичко това да се обедини с обща стратегия и маркетинг и регионът да присъства като цяло най-вече на международните пазари. Едно е да се появи една община или едно село, един град и да иска да бъдат забелязани в морето от огромно представяне на туристически дестинации от целия свят. Ако искаме да говорим Европа, ние трябва да отиваме с регионите, а такъв регион като нашия Родопи би могъл да получи достъп до европейски пазари много по-добър, тогава когато с повече сили, с повече средства, с повече умение се рекламира и пропагандира. И ползите от региона естествено ще дойдат, като се увеличи туристопотока, като се подобри предлагането на нашите туристически продукти, като се работи за подобряване на обслужването, подобряване на квалификацията на бизнеса, който участва в предлагането. Задачата на учредителния комитет, в който участват 5 общини – Смолян, Чепеларе, Доспат, Маджарово, Велинград и 3 туристически сдружения, е да подготви и преведе в ход процедурата по създаването на организация за управление на туристически район Родопи. Това включва подаване на заявление до министъра на туризма, изготвяне на проектоустав на организацията и подготовка на учредително събрание. Амбицията е до края на годината организацията за управление на туристически район Родопи да бъде факт.